Няма пък да слагам слънцезащита, само ми се пили грима от нея. Супер! Ако пигментни петна, бръчки и буквално рак на кожата ти звучат по-добре, давай! Какво се занимаваш? Знам, че е супер досадно, когато инфлуенсърите постоянно ти мрънкат за слънцезащита. Обаче не можеш да я изпуснеш. И ето как да я накараш да е послушна под грим. На първо място трябва да погледнем възможността дали ти не си проблема, а не слънцезащитата. Кой го каза това? Ако си слагаш слънцезащита и след това веднага отгоре почнеш да слагаш грим, най-вероятно ще започне да се пили. Защото има твърде много продукт, който не е изсъхнал още. Пробвай тази техника само за един ден, преди да мрънкаш. Сутрешната грижа за кожата си я правиш. Серуми, кремчета, готово. Чакаш 10 минути да попие всичко това. Тогава слагаш слънцезащита. Не прекалено много, но не и прекалено малко. 2 пръста за цялото си лице. Слънцезащитата няма да попие както нормален крем. Идеята е да стои като защитна бариера от UV лъчите. Но ще спре да бъде толкова мазна. Ще се изсуши малко. Чакаш 10 минути и тогава започва да си слагаш грима. Знам, досадно е, но не искаме да умираме от рак на кожата, нали? И аз така си мислех. Номер 2. Ако тази техника не ти помага и слънцезащитата продължава да се пили под грима ти, тогава вече трябва да смениш слънцезащитата. Но не и да я пропускаш. Ето един хак от мене. Запази тази слънцезащита, която ползваш в момента, за дните без грим, за да изхабиш все пак, да не хабим продукта. И си купи отделна слънцезащита за под грим. Като гледай за слънцезащити, които са направени от грим брандове. Аз в момента под грима си използвам слънцезащитата на Kosas. О, мага, невероятна е. Но има и другерини марки, които правят слънцезащити. Почти съм убедена, че съм виждала L'Oreal, Maybelline слънцезащита, но винаги носи слънцезащита, защото идвам.